Мирослав Драганов се казвам и от 2000-та година се занимавам с документално кино. Първият филм се казва «Живота е прекрасен, нали?» и всъщност е направен независимо, както се казва. Заснехме го по приятелски способ. Почнах така да се занимавам вече по-усилено. В началото имах горе-долу всяка година по един филм. Това е филм в център БНТ, тогава субсидирах такива независими документални филми. От вас искам дисциплина! Имайте предвид, че тук пред нас ще ни снимат и после ще ни завиди цяла България! За мен е истинският документален филм, когато се вижда някаква човешка съдба. И когато се направи този филм със желание, той може да не се различава много от игралния филм. Но това наистина се изисква доста желание и работа. Историите са навсякъде около нас. Всъщност и просто трябва човек да ги види. Той е като влюбване. Мисъл, просто се влюбваш в определени хора и истории, техните истории и искаш да ги покажеш и на другите хора. Просто да... По някакъв начин това влюбване да не го запази само за себе си, да го покажеш на света. Това е всъщност импулсът към процеса. Вече процесът е вече, нали, канализиран. Това нещо се описва, правиш проекти, за да получиш финансиране. Защото един хубав документален филм се прави, всъщност може да се снима една-две години, може и три години. Отделяш време, това е важно. Ако искаш да наистина направиш истински хубав филм по този начин, който аз искам да го направя филма, мисля, ти трябва да станеш близък с тези хора. Някакси не можеш да... Е така, между другото, да го правиш. Ако е влюбването, нали, началото на филма, в смисъл след това е някакъв като брак. След едно се жениш. Ти не мога просто е така да се ожениш между другото. Нали, в смисъл, бе, се оженяме, не сме толкова близки, не съм много задълбочен. Етиката, нали, която е много важно нещо. Искаш да разкажеш някаква история, която е много интересна и някакси ти навлизаш много прекалено в личното пространство. На хората, които искаш да покажеш, и някак се получава едно, нали, как можеш да покажеш някакъв живот, който има някакви драматични, някакви интимни част моменти за пред другите и някакси да ги запазиш тези хора, да не се чувстват зле и използвани след това. Живот почти прекрасен. Последният ми документален филм, който е излязъл, нали, като завършен филм, там имаше наистина страшно много етични, морални дилеми бях подставен. Не само аз и автор, и също другите автори на филма, оператори. Защото един от героите беше пред някаква дилема, какво да прави с живота си. И ти попадаш в този момент при него и естествено го снимаш. Обаче той почва да се държи и да казва някакви неща, които биха го наранили след това пред неговото общество. А за филма това беше супер, нали? И не само с един от героите, с тримата герои имаше някакви такива много моменти, които ми даваха мира всъщност. Това беше интересно. Защото те хора са ми се доверили и някакси те ме имат за някакъв близък. И се получи наистина някакво много такова морална главоблъсканица, какво да правиме. Айде германката! Ами дай ти мене! Той мина! Филма «Самотеци», който снимах 2003-2004 горе долу 2 години. И там имаше една героиня, която всъщност искаше да изглежда по един начин във филма, а всъщност нейният живот беше много по-интересно и драматично интересен, но тя искаше да изглежда все едно, защото все пак е от малко градче, да изглежда малко по-нагласена, как да кажа. В смисъл, не нагласена на външен вид, а нагласено всичко. Да не се изложи. Добре, няма значение. Седни се. Седни. Айде бързо. Коля се. Помина се. Сега аз влизам, значи това да заснем. Аз тогава много не осъзнавах. В смисъл, че осъзнавах, но някакси не бях толкова задълбочен в тези мисли. И някакси това беше малко грубо и грозно от моя страна, че се използвах я... пускайки камерата без да ги кажа. И всъщност във филма показах много неща, които преди да пуснем камерата, как тя иска да нагласи всичко. Нали, то е много смешно. Тя го прие в филма, нали, каза окей, нали, но
след време, като го показваха сега скоро миналата година. И аз се обадих, защото не поддържаме някаква вече толкова близка връзка. Не? В смисъл, ти ставаш близък, но все пак ако не от същия град и така, не си много по-рядко се чувате и се виждате. И тя тогава каза, че се почувствала наистина след филма излъгана всъщност. Още по-тъпо беше, че всъщност аз бях написал в някаква нотация, че всъщност един човек, тя е човек, който винаги губи. Всъщност написал, това е много гадно. В смисъл, нали, за да стане по-интересно, нали? Много е така, особено когато човек иска да излежда малко по, нали, в очите на хората малко, да не излежда губещ. Не се показва много чувствата и като ги покажа всички да видят и се получава едно леко неудобство след това, може би. Мисля, аз съм го направил с любов, така си мисля, нали, наистина съм го направил с любов, но тя се е възприела не така както, защото е споделила някакви неща супер лични. По този предмет се пишат разни съчинения, преразкази и така нататък, работи се за комуникативно-речевите умения на учениците. Тук вече е разпределението по литература. Да. Ти бе ли си в личния живот? Не. Просто човек като е амбициозен, не си да направи нали, филми, тогава си искаш да покажеш, ето вижте хора колко са. Нали, аз ги виждам, все едно много е грубо това, но като някакъв режисьор, като някакъв все едно създава някакъв свят, все едно Господ. И ти като някакъв такъв Господ в кавички си мислиш, че контролираш всички тези неща, което е много грозно, като се замислиш човек. Какво да чакаме, не дайте снима сега, дайте да го изрепетираме. Вие така, например, ви сте искате всичко да стане. Ами аз па не съм компютър, нали? Да помисля. Наскоро си разговарях с един режисьор, който открих, който е велик български режисьор, документалист Здравко Драгнев. И открих и си говорих с него точно това. Той ми каза хуманизма, в смисъл трябва да обичаш хората. Това е всъщност, което е много... То е като някакво клише, но всъщност това е голямата истина. Просто да обичат хората до себе си, това е. Ако искат да ги снимат, просто да го правят с любов. Но изведнъж настъпва някаква промяна. Защото вече теб те няма. Часовникът за тебе ще е спрял. И рано или късно Господ ще си вземе онова, което ни е дал. Затуй да живеем, да танцуваме, да пеем. До 100 години да живеем!